Здравейте, уважаеми зрители! Отново е Коледа, отново настъпва празника на душата. Празник, който очакваме 365 дни. Празник, който е и повод за равносметка за онова, което извършихме, за добрите неща, които направихме през тази година. Рождество Христово идва и да освети нашият път на земята. Но какво е Коледа без подаръци? Това е нещо като зима без сняг. Нашият подарък в днешното издание на предаването може да бъде само музиката и популярни и обичани от вас български изпълнители. Най-напред поканихме Алекс. Добър ден! Здравей, Ники! Здравейте, уважаеми зрители! Много съм щастлив, че в тези празнични минути можем да сме заедно в ефира и да споделяме красива музика. Какво е за тебе Коледа? Много специален празник, много съкровен празник, празник, в който човек си е вкъщи при близките хора, празник на споделянето, на тази заедно, защото точно в нея се крие и смисъла на нашите празници. Вероятно сега няма да се съберем в толкова големи компании, както сме го правили преди, но ще обърнем повече внимание на близките си хора. Но пък за сметка на това, аудиторията ни е голяма. Имам един малък въпрос към тебе. Да. Кога се разхождат из градините и срещна тази красива мума? Из градините се разхождам винаги, когато имам възможност, защото красотата на цветята ме зареждат, а ме зареждат и красивите дами, които... Добре, ти избра да започнем с песента в градина Мома. Да. Защо? Ами защото е една от най-любимите народни песни. Тези минути си мисля, че трябва да се обърнем към песните за настроение, към песните за маса, към това, което хората харесват и което могат да си запеят вкъщи. И за това съм подбрал точно тези песни. Нека да видим какво става в градината и къде ще открием в нея момата. Градина Мома седеше и сокол пиле молеше. Соколе пиле, соколе, яскете нещо замолам. Летни ми соколе, летни ми горе високо. Летни ми соколе, летни ми горе високо. Лицето ми е далеко, в оная пуста тугина. Да видиш ли бе, що прави, да видиш ли бе, що стори. Дали е още мой, или си друга люби той. Дали е още мой, или си друга люби. Летна ми пиле отлета, летна ми горе високо. Оттам оливе погледна, другу си ливе любеше. Назад си полетна и в градина долета. Домо ме застана и на моме говори. Сърце тъжно е, по-арно, що го загуби. Не жали за него, ти друго ли бе
Хубаво е в такава вечер, че човек се връща и към изворите на фолклора, да, който ни е съхранил през вековете. Обаче имам една забележка. Да. Ти нещо не се раздвижи на тази песен при тези хубави момичета. Ами такава е концепцията, така ви казаха. Искам специално да поздравя тези красиви девойки. Това са момичетата от танцова формация Софистик Живоград София с ръководител Елина Топалска, с които работим от доста години вече и направихме едни прекрасни турнета в Азия. Обаче не са вече толкова много хората в България като тебе, които възкресяват, съхраняват и разпространяват българската песен. Народна, имам предвид. Ами, аз пък наблюдавам едно връщане към фолклора. И това връщане може би дойде от многобройните клубове за народни танци, а танци без песни няма. Така че покрай танците хората се върнаха. То няма и празници. И понеже аз съм бил може би на 400 сватби, имаше един период, в който едно хоро изиграваха хората, само право хоро, обикновено кума си върви, хората подскачат след него, докато сега вече не е така. Има в интернет страхотни сватби, на които човек да му падне шапката, хората танцуват невероятно. И ето, точно добре, там се вижда и приноса на тези клубове. Хубава днешната вечер да кажем и за това, че за да носиш в сърцето си фолклора и да го разпространяваш, все пак трябва да има и някаква творческа сила на фона на всичко това, което звучи. Да. Има творческа сила, естествено, ами това е нашия корен, това е музиката, която ни представя по света. Защото когато така става дума за български успехи навън, какво говорим за нашите спортисти и за нашия фолклор, който е популярен в целия свят? Ами ние имаме едно единствено грами в България и това грами е за нашия фолклор и за нашата народна музика, поредицата Мистерия на българските гласове. Това ето е, това е признанието. Да. И българска песен е в космоса. Какво по-голямо признание за нашия фолклор? Даже имаме и българска изпълнителка, която бе близка с Джордж Харисън и той е изпълнителка на народна Джордж музика. Харисън, Янка, да, Рубкина. Янка Рубкина, да, прекрасна, да, да е жива вечер, и здрава. Да. И не само, и Трио Българка, и Мистерия на българските гласове. Ами Стефка Саботинова направи световен бум с Притури се планината. В колко холивудски филма е тази песен в саундтрак? Да не пропуснем и българките в оркестъра на Горан Брегович. О, разбира се, Снежка Борисова да и Людмила Радкова. Вечер, да. Специални поздрави на всички, чудо е, които... Алекс, че имаме такава чудо музика. Чудо е, че вие пеете. Чудо е, че хората все още я харесват. Да. Чудо е обаче, че ще я видим и в следващите минути, да, в нашето предаване. Отново танцова формация, Софистик Живо, в залата на Културен център Люлин. Това бяха нашите домакини за тези снимки. Дядо на баба стани, бабо, да видиш какво е чудо станало край нашата бедна колиба. Какво е цвете цъфнало, цъфнало още вързало. Какво е слънце пекнало, какво е лято настало. Чудо, чудо голямо, лудо, лудо станало. Чудо, чудо голямо, лудо, лудо станало. Баба на дядо говори, дядо ми стари глупави, как да не виждам чудото, всяка година ставало. Каква е дядо файдата, що ми треперят краката. Чудо голямо станало, ала ми време минало. Чудо голямо станало, ала ми време минало. Чудо, чудо голямо, лудо, лудо станало. Чудо, чудо голямо.
останало. Чудо е, че има такива празници, но тъй като говорим прекрасно, и за фолклора, да, в днешното предаване искам да чуя от тебе, защото ти си човек, който е бил на над 200 сватби, концерти в България, много сватби, концерти, фестивали. Да не те хвалим толкова много, защото то много хубаво, не е най-хубаво. Но все пак, според теб, има ли нагласа в младите хора на България да слушат и да пеят българските народни песни? Има нагласа и това го виждам всяка година по фестивалите, които имам удоволствие да водя. За съжаление, през миналата година някои от тях не се проведоха заради пандемичната ситуация, но пък повечето се случиха. И там има много малки деца, които от малки пеят народни песни, имат интерес към фолклора. Излизат, аз съм виждал деца на 3 години с народната носийка, излизат със съпровода на гайда и пеят. Това е прекрасно и хвала на тези педагози, които успяват да ги подготвят, да, и да ги изявят на голямата сцена. И точно заради това са всичките тези форуми, за да могат талантите от школите, от читалищата в страната да намерят една голяма сцена, да имат своята изява. Но ти обичаш и да експериментираш много. Ти не си само певец, водещ и журналист. Чел съм много така интересни твои статии за български, да, изпълнители. Да, много е интересно как ги съчетаваш нещата. Ами всичко е свързано, защото е подчинено на музиката, на фолклора. И когато пътувам, се срещам с много народни изпълнители и с тези срещи след това пък намират място в изданието, в което и работя. Искам да кажа нещо много важно, че тези кадри, които гледаме, са заснети, понеже ми питаха коя е тази галерия с тези картини. Това е залата на Културен център Люлин в София, нашите любезни домакини за тези снимки. А ние направихме тези снимки по време на локдауна, когато нямаше изяви и концерти. Всъщност в интернет излъчихме тези кадри. Много е опасно по време на локдауна. Сега като видя... Излъчихме тогава тези кадри в интернет, за да не губим връзката с нашата публика, което за един изпълнител е най-много, най-важно, защото най-големият глас без публика е глас пустиня. Така е, но това се отрази много негативно на много изпълнителите. Не само особено на жанр, свободните артисти жанрове, като нас. Да. И тук е мястото да благодаря на Национален фонд Култура за тези стипендии, които отдели, и благодарение на това направих и песните, които ще представим са малко по-късно. Какви са тези стипендии? Това бяха стипендии точно във времето на локдауна, когато нямаше работа, не можеше да се работи. Едни стипендии за подпомагане на творците да могат да продължат своята работа, да продължат да записват. И благодарение на това се създадоха много нови песни, цели албуми се записаха. Абе, тези хубави ритми могат така да накарат някои от младите хора, които са тръгнали към Терминал 2, да се останат в страната. Защото и в трудни моменти човек... В трудни моменти човек се обръща към корените, към българската песен. Аз съм бил гост на българските общности по света, в Израел, в Торонто, при нашите бесарабски българи в Украина. Ами те не са скъсали връзката с корена си, пеят нашинските песни, гледат нашите канали, твоето предаване, така ли? Българските телевизии имат здравейте. Вече и сателитни чини. Така че здравейте и на всички, които ни гледате по света, бъдете живи и здрави. Добре, но към това трябва да прибавим и една песен. Една песен, една на здравица. Напълнете чашите, идват най-прекрасните светли празници. Една на здравица, да си пожелаем здраве, късмет, любов и благодействие. С пълни чаши ви казвам на здраве. А пък аз да добавя на всички наши сънародници много любов и успехи в и извън родината ни, тъй като имаме много Амин. Хора, които са по света. Нека да вдигнем чаши и да си пожелаем онова, което очакваме да ни се случи. Приятели, вдигай.
вдигам тост за всички нас. Да пием и забравим всяка грижа в този час. На здравици, за любов и за късмет. Да пием и да пеем от душа и от сърце. С виното и с песента грейва радостта в нашите сърца и нека цял живот в нас да гретя. С виното и с песента грейва любовта в нашите сърца и нека цял живот в нас да гретя. Вдигам тост за всички нас. Да пием с вас до дъно и да пеем с пълен глас. И птиците на ята летят в света. В празник и в делни нека да сме като тях. С виното и с песента грейва радостта в нашите сърца и нека цял живот в нас да гретя. С виното и с песента грейва любовта в нашите сърца и нека цял живот в нас да гретя. С виното и с песента грейва радостта в нашите сърца и нека цял живот в нас да гретя. И с песента грейва любовта в нашите сърца и нека цял живот в нас да гретя. Много приятна песен. Видях си снимки от твои гостувания, да, в различни краища на това света. Това са снимки от съвместните ни турнета с Софистик Живо в Китай, в Тайван, в Тайланд. Добре, как в Китай и в Тайланд приемат нашата музика? Тяхната е много по-различна. Да. Тяхната е много по-различна, но трябва да ти кажа, че в Китай знаят много за България. Там има една марка кисело мляко, която няма да я казвам, която да. Българска, те са взели патента, взели са и бактерията и я правят там. И китайците ни изумиха, защото на парада в началото на фестивала облякоха момичетата с едни български народни носи, произведени в Китай. Така че китайците правят абсолютно всичко. И други национални символи се произвеждат. И други национални там, символи се произвеждат там. И нашите знамена, и мартериците, да, знаем. Така че нашия фолклор е много познат. И когато има българска група, интересът е страхотен. На парада, който беше преди началото на този фестивал, 4 км беше дълго трасето. Хората чакаха 3 часа. Да минат всички групи и да поздравят и българската група, да видят и нашите танци, да чуят и нашите песни. Сега, ти си гостувал много и в Русия. В Русия също, в почти цяла Европа, в Канада. Защото виждам тук в плейлистата една песен от Зори до Зори. Това е популярната песен. Това е популярната песен. Отново с танцова формация Софистик Живо. Те имаха вече танца върху тази песен. И в един момент, когато започнахме да работим заедно, и аз си казах, защо да не я изпея и аз, да пак ли не играеш? Работите.
Ами такава е концепцията. Там танците са толкова вихрени на девойките около мен, че ако се движа и аз, някоя ще ме събори. Ами добре, тогава нека нищо. Да чуем от зори до зори. Е много красив руско-цигански танц. К дългожданной гитаре тихо прильну, осторожно и бережно трону струну, и она отзовется созывно звеня доброту. Гитару настрою на лирический лад, и знакомой тропинкой уйду в звездопад. Быть счастливой, как песня, попрошу я ее, и гитара взорвется. Сердце мое от зари до зари, от темна до темна, о любви говори, пой гитарная струна. Долгожданной гитаре я тихо прильну, осторожно и бережно трону струну. Ведь бывают гитары, они зазвучат, и большие оркестры от зари до зари, от темна до темна, о любви говори, пой гитарная струна. Невероятно настроение, ритъм, да. Красота, Терион Багри, да. С тези красиви девойки около така. Мене. Понякога музиката ни влияе, обаче в такива моменти човек наистина изпитва гордост, че имаме такива таланти. Да, ами аз се радвам, че работя с танцова формация, софистик живо, защото много добро сливане имаме. Те работят в различни жанрове също, както и аз. А тяхната ръководителка е Елина Толпалска, един творец с много широки схващания и разбирания. Благодаря за това, че така ни предостави тези песни да ги излъчим. Само на вашата телевизия, никъде друга да ги дява, да знаеш. Ами, защото ние сме уникални, Алекс. Знам. Сега и предаването е такова. Нашите зрители заслужават, разбира се. Но ще продължим този разговор след кратка пауза.